Здравейте от слънчева и топла Англия. Казвам се Йордан Йорданов. В момента се намирам в един прекрасен парк в покрайните на Ковантри, Комбипол, който много ми напомня на парк Бедечка в родния ми град Стара Загора. Голяма част от този парк също е частна собственост, но никой не иска да строи на това място. От поколението съм, на което съзнателният живот започва след промените в България през 1989 година. Израснах в парк Бедечка. Помня го от времето, когато празните пространства бяха доста повече и дърветата там с почти 30 години по-млади. Един от най-ярките ми емоционални спомени е когато майка ми каза: "Не се обръщай назад, пуснах те." Това беше момента, в който се научих да карам колело по една от алеите в парка. Когато започнах да ходя на училище, през летните ваканции, майка ми ме вземаше със себе си, защото нямаше на кого да ме остави да ме наглежда, до черешовата градина, където береше череши за допълнителни доходи към заплатата си през свободните си дни. Пътят ни за черешовата градина беше през средата на парка. И си спомням как ме караше да броя траверсите, останали от незавършеният проект за детско влакче, едва прескачайки от една на друга. Спомням си също, че в часовете по труд и техника бяхме правили хранилки за птички. И един ден учителката ни заведе целият клас да ги поставим в парка. Нямам спомен какво ни обяснява, но съм запомнил този ден, понеже както повечето деца не обичах да се разделям с нещата си и съм си прибрал хранилката вкъщи, която пазя и до днес. В по-късните ми години открих едно от хобитата си риболова и ако не бях на училище, прекосявах парка и риболовствах на езеро Загорка или по река Бедечка. Той беше за мен нещо като втори дом и израстваше пред очите ми, въпреки че бяха други времена и вече никой не го поддържаше. През 2012 година разбрах, че плановете са да се строи квартал в Бедечка, което ме шокира. Още повече се шокирах, когато видях плановете и разбрах, че лежат по закон на тезата, че парк там никога не е имал. До тогава не се бях интересувал за историята на парка. Поинтересувах се и разбрах, че преди да стане парк, там наистина е имало зеленчукови градини. И така с няколко приятели започнахме борбата за запазването на един парк, който, забележете, по закон вече не беше парк. Срещал съм се с архитекта, който е изготвил и работил по осъществяването на дендрологичния план на парка, архитект Тенко Дянков. Уважавам наследниците на собствениците на земи там, понеже през годините са се опитвали да защитават правата си. Тяхната позиция е също толкова гражданска, колкото и моята. Но не мога да приема твърденията, че парк там никога не е имало и на основата на това да лежи унищожаването. През годините, докато се запознавах с детайлите по казуса, разбрах как хората, които са вземали решения, са се опитвали да закупуват земя там за жълти стотинки и някои от тях са успели. Като по този начин везните са се накланяли в посока застрояването. Тези хора са сред нас. Това са хората, които се опитват да настройват хората като мен срещу наследниците на собствениците на земи там. Тези хора си имат имена и същият този съд, който е подписал смъртната присъда на парка, е сляп за закононарушенията и злоупотребите със служебното им положение. Радостен съм. Разумът започва да надделява. Общинският съвет на Стара Загора взема решение за запазване на парка с влезнала в сила строителна забрана към момента. Надявам се, общинското ръководство, че е започнало да мисли върху това, освен кое колко струва, и върху това, кое се струва.
Вярвам, че ще се стигне до вземане на решение, удовлетворяващо и двете страни по казуса. В заключение бих искал да ви попитам, вие какво виждате на това място?